тази функция ви дава възможност да слеете или да смесите, да направите от двата слоя един. Показва ви, че от горния може да свържете с долния, т.е. когато ви е селектиран, трябва да е ето така активиран, цветът ви показва, че е активиран горния слой. И съответно тази функция, която има клавишна комбинация Ctrl-Alt-Down, ви смесва горния с долния. А следващата всъщност прави абсолютно всички слоеве в един. Тя вече свързва абсолютно всички слоеве. Естествено, ако смятате, че сте направили грешка, Ctrl-Z ви дава възможност да се върнете назад в това, което сте направили. Тук може да добавите групи. Ето е от иконата за добавяне на групи. Искате да създавате група, която съответно може да си наименувате. Това отваря и затваря групата, но сега все още няма слоеве вътре. Ето така. Вече имаме леер вътре в самата група. Задаваме име. Самата група вече си има свое име. Това скрива, прави невидима групата. Видима. Това ще свие и ще разтвори групата с слоевете. От тук може да влияете върху процентите на цялата група от леера, защото в групите може да има повече от един леер. Ето сега не виждате какво има вътре в тази група. Може да я отворите директно от тук или от тук, което ви е по-удобно. Ето това разтяга въпросната група. И идваме на опция, която ще създаде шаблон. Когато сте нарисували дадена фигура, тази функция, която ви показах, създава шаблон от самата фигура. Това, за което е полезен той, е, че може да се съхрани и по-късно да използвате съответно този шаблон. С вече изградената форма
да мултиплицирате или да умножавате формата, която сте нарисували в работното ви пространство. Ето имате абсолютно идентична форма. Този шаблон може да бъде съхранен и съответно да бъде примахнат. С десен бутон, като ставите курсора си върху самия шаблон, виждате опциите върху с които може да управлявате шаблона. Един от най-важните, които в случая трябва да знаете, може да ги изпробвате абсолютно всичките. Тази обръща, инвертва самия шаблон и всъщност сега позицията, в която може да рисувате, е отвън. Подобна функция може да използвате и чрез селекция. Шаблона върши абсолютно същата функция. Тези шаблони, както казах вече, могат да се запазват. Това са различни режими на самия шаблон. Този режим ви дава възможност да рисувате, както виждате сега, навлизам вътре в шаблона само до известна степен. Се към дефолтната му позиция. Това е да го обръщате наляво надясно или вертикално или съответно под някакъв ъгъл, в който задавате процентите. Завъртяхме го на определен ъгъл. Инверсията вече ви показа как да обърнете, сега ще го върнем в началото както беше. Това е да възстановя първоначалната му позиция. Ако го въртя сега, за дадена позиция горе в ляво, той се завъртва прямо този център, който съм задал горе в ляво, а не където беше в самото начало. Ето, върнах я в първоначалната позиция. Сега ако го завъртя, ще се завърти спрямо този център. С това скривате шаблона, с тази функция премахвате шаблона. Ето. Вече не съществува. Но всъщност само е скрит. Имаме нов шаблон. Може да видите
различните шаблони, които са ви дадени. Те са много. Ще ги премахнем. И се рисувате по формички. Да се сбукви всякакви. Забавлявайте се. И експериментирайте. Значи, ако искате да нарисувате само вътре, трябва да го инвертните. За да нарисувате самата форма отвътре. От тук може да го добавите към колекция, а тук да си го добавите в кутията с инструменти. Да. Това беше за опциите за шаблоните. И сега са опциите за снимка или елемент, от който може да копирате, да прекопирате. Първо да си изчистя леера. Ще премахнем тези групи. Ето от менюто на самата група имате възможност за изтриване на групата. Ще оставя само този слой. В момента, ако виждате ето този пунктир, който върви в работното пространство, това означава, че съм селектирал цялото работно пространство, така и изтрих това, което бях нарисувал вътре. С Ctrl D махате селекцията, с Ctrl A селектирате. С Delete директно може да изтриете елемента от самия слой. Така. И всъщност сега това е панела, чрез който можем да заредим изображение, което да използваме за прекопиране. Всъщност тази опция се нарича точно опция за прекопиране. Ето в момента имаме едно изображение, което, както виждате, го няма в слоевете, и то е добавено в самия background. Може да се използва, ако искате да копирате самото изображение. В такъв смисъл да го копирате. Ето. В този смисъл. Значи, може да, от опциите за изображението за копиране може да го контролирате. От тук зареждате такова изображение, от тук изчиствате изображението. Чрез наклонената линия можете шотката за скриване на изображението и за показване на изображението. Това е автоматично да използвате цветовете в палитрата си от самото изображение. Това е опция с
Да, момент преди да ви кажа за това, да разгледаме тази. Това е ръчно нагласяне на самото изображение. Спрямо работното пространство, разбира се. Да виждате работното пространство. Това ще го разтегне по самото работно пространство. А това ще го направи пак чрез ваш контрол. Ще го мултиплицира в самото работно пространство многократно. Вие може да си го контролирате вече колко желаете. Това е огледален образ, особено полезен, когато примерно трябва да принтирате. Ще ви трябва допълнително пространство, което примерно ще влезе в под рамката. Трябва да отпуснете. Това дава възможност за създаване на огледален образ на самото изображение. Значи това го разполага вътре в работното пространство според самите му оригинални размери на изображението, което сме треснали вътре, без да променя размера му според работното пространство. Просто го подравнява според ляво и дясно, но то запазва самите си размери право пропорционално разтегнати на работното пространство. Това виждате отгоре и отдолу, че остана свободно бяло пространство. И тази опция ще го разтегне в цялото работно пространство. Плътно. Това е по отношение на това изображение. Запомнете с наклонената линия в клавиатурата ви, то се скрива. Това също може да го показвате. И съответно от тук може да го премахнете. Това е по отношение на опциите на изображение за копиране. И това са опциите за референции и картина, която ще гледате. Естествено, тук с мишката, където може да се оголемявате, имате посочена икона за Move Tool и за зум вътре в самата референция. Това е да преместите изображението, особено след като сте зумнали, т.е. увеличили. Ето това е ползата на този инструмент Move Tool. За да движите цялата референция, с десен бутон трябва да я задържите. И така е местно. Трябва да отидете в края на самото изображение, за да видите тази икона с кръговата стрелка, ви позволява да въртите референцията. Тук е името на самата референция, така каквато е дадена. Тази опция с десен бутон, която изваждам на менюто, връщам в оригиналната позиция. От тук мога да скрия референцията. От тук мога да направя тази референция да стане в един от леерите. Всъщност не, да я превърна в изображение за копиране. Ето го. Тя не е в нахало. Добавяне в
хартията с инструментите и примахване на тая референция. Но има и някои други опции, които сега ще ви покажа, някои от които са много полезни. Секунда. Значи това е ново парче, видяхте откъде го добавих. Ето ново парче. Това е парче, в което мога да си скицирам нещо, да си нарисувам аз самия нещо. Като разбира се, след това парче мога да го добавя тези опции към леерите. Мога да го направя като изображение за копиране, всичко това е така. Ето, копирайки го и след това пействайки го, то влезе като част от слоевете. Тук предварително мога да се скицирам нещо, което после да добавя към работното пространство. Прилагам си го. И ето следващата опция. Или това е View, което ви дава в работното пространство. Сега ще махна тези, за да може да наблюдавате точно какво се случва. Този изглед ви дава възможност да наблюдавате в минимизиран вариант това, което рисувате. Докато рисувам в работното пространство, се вижда и в дясно какво се случва. Това са опциите за самите кутии, откъдето се зареждат допълнителни инструменти, да се запомнят такива, ако са създали, и да изчистите инструментите от кутията. Това е много интересна функция. Ще изчистим леерите. Вземем по мастер. Да, идеално. Ще го разбера. Така. Или това е да рисувате с симетрия. Ето каква е неговата от гайда може да въртите осите. Естествено гайдовете може да ги увеличите.
Това е огледално рисуване, рационална симетрия, т.е. огледална симетрия, рационална симетрия ще добавим сега. А това е ъгъла. 0 градуса ще следе. И сега ми е точно вертикално. Тук може да се задават сега са 2, ще ги направим 6. Ето. Имаме 6. Да се заправляват. Тази опция добавя допълнително, тук вече го примахваме. Като кликнете по средата на този гайд за симетрията, този водач за инструмента по отношение на рисуване на симетрично рисуване, от тук постепенно може да ги махнете всичките. Всъщност това е дефолтно. 2. Ще ги зададем 4 разорът. Ще му зададем ъгъла. Дойдохме в началото. Самото платно може да го местите чрез десен бутон. На мишката ви или на таблета ви. Зависи на писалката на таблета ви, зависи какво ползвате софтуера. Така. И ето тук виждате опциите, потребителските опции за... Това са папките, абсолютно всички папки, където може да зареждате филтри, градиенти, цветови колектори, всякакви симпли, шаблони, инструменти. Естествено от същото място може да отваряте директориите, конкретно всяка една по-отделно. Те са ви надписани тук. Това, където се зареждате презети с всичко, което допълнително си въвеждате в програмата да използвате. Ами, ще направя всъщност още един урок, с който ще разгледаме и следващата функция в менюто, понеже уроките не искам да стават много дълги. Разглеждайки само опцията за инструментите отне доста време, така че ще се видим в следващия урок.